са твоите, тати? Те са твоите, бе. Какво е колелото? Какво е колелото? Какво е колелото? Ами стани, пишко. Те са твоите, бе. Не, така го виждам. Така ли ще го виждаш, бе, мама? Да ти ги донеса ли? Е там на нанито ли? Ето така ще ги сложи. Здравейте, мамо. Няма ли ги разопаковам? Абе, дай да видим какво е сложил този дядо Коледа в турбата. Явно много си слушал. Тежко е, не може да взема. Защо? Не е тежко. Да ги разпаковаме ли? Айди, ама ела да ми помагаш. Дърпай този чувал. Той какво е? Голям, колко голям. Уха, има такова. Се премири. Горе. Има още вуник. Това има още. Още едно. Голямо има. Още едно голямо. Ето, това е. Ела, покажи. Ето, това е. Ядо да бъдем обратно. Какво е това? Не може. Моето нещо. Твоето нещо ли е това? Това което ти го... Ами ти явно много си слушал. Този те го взехме, а те са баба. И е това е богата. Така ли, мамо? Имам две такива. Защото дядо Коледа се... Защото дядо Коледа знаел какво искаш. Не дядо Коледа, защото искал. Искал я да видим какво има още в турбата. Май има още нещо. Дядо Коледа, това е. Много коли ми запалнаха. Тук ми запалнаха. Каква кола? Ау, каква кола? Каква кола? Виж, Уау! зато ме. Състезателно. Да, виж кафе. Сендок. Шерифа, Не сендок. черен дог. Да. Пепе. Да. Виск този крал. Да? Много вкусно. Виж ме, пълно се тук. Този го нямаше. Да, вече го имам. Виж кой ми се пълна. Вау! Така как се казва? Не знам. Виж тези. Тези. Как се казват? Те как се казват? Този е Майл Тенербаус. А другия е от охраната. Как се казват? От охраната, не е ли? Те харесва се? Те харесва се? Да, харесвам ги. Те харесва се това слуга на филма, на който пистон те харесва се този. И те го дал сама. Те ли са Да, той е. Те ли са дал? Добре. Имам всички състезатели. Всичките състезатели ли имаш,
Искаш ли да пробваш колелото? Не, още малко и трябва още малко и трябва да стана Ти си голям. Не трябва да идем в детската градина и го пробвам. На двора на училището? На двора на училището искаш ли да го пробваш после, като изгрее слънцето? Не, утре. Добре. Добре, когато кажеш. Утре. Утре казах. Добре. Виска кола. Виска Ти кола. такива коли нямаше, Майя. Няма да. Май ми се... Обичам такива коли. Обичам ги само... Виска! Холи. Холи. Да, холи ми се пада. Аз нямах такъв холи. Нямаше. Виска! О, Да. Имам два сега такива. Ами да, ще имаш да играеш много с тях. Само това не си въртиха колелата и исках такъв тези въртиха. А те ще въртят, нали? Да. Водичка искаш ли? Не. He's Max now. He's come back. Да. Искаш ли да те тупна? Това какво е, самолет? Солет. Виско, така се няма. Такъв филм нямаше. Май се оказа, че нито една няма. Така, кола. Тази Майя имаме, а? Имахме, да. Той дядо Колед да се обърне. Тъс пък малката каква е? Няма име. Защото няма... Мами, аз виждам шока да там за това. Като лани. Саки. Исках така. Саки няма. Казвай се така. Висках. Така те носи гориво. Така ли? О, чихова. Да може да зарежда колите? Да. Аз слагам. Ето там там те завее гориво. Там, дето живее горивото? Дам ги колите. Там те ги завее горивото. Дам ги. Виско. Да. Още един такъв. Този го имаш? Само, че има такова и такова. Има. Да, не е изчупен този. Обаче има такова, само че. Обаче има едно такова. Обаче има едно такова. Обаче има едно такова, но само че е такова. Само едно такова. А я виж, там има една малка търбичка. Какво има в нея? Не, определено. Ето. Добре, аз има всичко. Има коли. Какво има коли? Пана клад. Дъгни. Телюла. Пана. Тази пана. Малко. Малко. Няма ти ми да. Мам! Такъв много сам си адреса си. Виж. Да? И без. Нищо няма. Малък дог! О, малък дог, ти нямаш такъв. Да. Исках много. Исках много. Виж каква кола. Виж каква О, кола. че
Не се въртят гумите. Да, бе. Тя е някаква... Олеве за гумите. Залепени. Да. Кола с залепени гуми. Дали са? Може би. Ай. Какво? Аз не може. Това какво? Бял матьо? Бял мачо. То с кой? Няма име. Няма. Уау. Другите нямат имата. А другите имат. Май, виж тук е без. Но как колата има? И на... Да, мамо, на кака колата? Да, исках много време. Тази я нямаше. Много време ли я искаше, мамо? Аз нямах такава кола, пеете. Исках много време. Исках много. Виж. О, Мани, още един джип. Виж. Да, виждам. Много са хубави. Джима така е джип. Така се. Всичко ме се паза. Хана. Ами, значи, много си слушал. Един сад без А? без гума. Сарч? Да, без гума. Ще му сложим една гума. Кола. После. Ще му сложим една гума. Ще му намерим гума. Няма тук. Този сад се седи така. Тати си го ремонтира. Това са. Виж Ей, те са от хубавите са роли. колко това. Ти? Три са. Вау. Три са ула. Найда ги всичките. Две. Там няма място на масата, бе, мамо. Много са хубави, да. Ето, снимаме ги всичките. Колко? Много подаръци. Уау! Виж колко